Здравейте, уважаеми зрители! В добър тонус, в добро настроение ви посрещам и днес в минутите на песни за душата. Уверявам ви, че днес екипът на предаването ще вложи всичките свои усилия, за да се почувствате и вие добре. Днес ще ви зарадваме с едни от най-ярките образци от жанра на старите градски. Първи днес ще се представят групата за шлагерни песни «Минаха години» към Народно читалище Ламбиканде в 1893 град Искър. Ще чуем песните «Чакай ме» и «Обичам те, песен наша». След това ще се насладим на изпълненията на формация за градски песни «Ноктюрно» към община Дупница, град Дупница. «Нощта ни бе заварила» и «Красив е спомена». След това ще чуем една прекрасна песен в изпълнение на вокална група «Водолей» към Народно читалище «Развитие» 1882 град Симеоновград. Песен, която гали слуха на дамите. Помниш ли, любима моя? Ще продължим с изпълненията на групата за стари градски песни «Багряна» от черпанското село Изборно. Ще чуем две песни – «Цветарката Анюта» и «Дете на моите години». А за финал избрахме песента на Стефан Куцаров «Отбих се механата». Първите песни, дами и господа, които ще чуете и видите днес, са записи от 19-то издание на Старопланинският събор «Балкан Фолк», който се провежда ежегодно в град Велико Търново. Двете песни, които предстои да чуете, са на един състав, който е записан с големи букви в историята на този събор. А защо? Защото това е първият състав, който за първи път на Старопланинският събор «Балкан Фолк» е изпълнил стари градски песни. Представям ви с много топли чувства групата за шлагерни песни «Минаха години» от град Искър. Ще пренасем в гребни, ще пренасем в гребни,
Ето това беше групата за шлагерни песни. Минаха години от град Искър, които в далечната 1999 година за първи път изпълниха на Старопланинският събор Балкан Фолк песни от жанра на старите градски. Специални поздрави към представителите на група Минаха години и разбира се към техният музикален ръководител господин Ангел Шопов. Държа да споделя пред вас, приятели, че господин Шопов е автор на музиката на една голяма част от репертуара на този състав. Успех! Очакваме ви отново в красивият град Търново. А сега преминаваме към следващите приятели, които познавате, уважаеми зрители, от предаването «Песни за душата». Това са дамите и господата от група «Ноктюрно» от град Дупница. Сега ще имаме възможност да ги видим и да ги чуем. Как се представиха на сцената на четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор «Еврофолк. Жива вода» в град Хисаря. Сигурно беше пред нас.
пътеката се губеше пред нас. Пътеката се губеше пред нас. И песен за душата. Любима моя, ето тези красиви думи звучат по един прекрасен начин, когато са изречени от любим човек. И нека да бъдем честни, коя от нас не би искала да ги чува и то да гали нежно нашият слух. Затова сега правя един жест към дамите. Ще ги поздравя с тази песен. Помниш ли, любима моя? Текст Милка Илиева, музика и аранжимент Руси Стайков. Изпълнява група Водолей. Моя
А сега ви представям групата за стари градски песни Багряна. Дамският състав е от черпанското село Изборово. Художествен ръководител на дамите е госпожа Виолета Тотева. Предстои да чуем два от вечните бисери в този жанр. Дете на моите години и цветарката Анюта. Обите се и вижи го, цветята
гаснат мъчително бавно. Ах, не зная защо, този млад лейтенант магазина не идва отдавна. Той пише свършита с война. Обчакай ме, Анюта. Той пише иде, иде, вен. Желаната минута. След толкова много песни е време да се отбием в механата и там да поставим финала на днешната ни телевизионна среща. Мисля, че няма да имате нищо против да чуем заедно песента «Отбих се в механата» в изпълнение на Стефан Куцаров. С вас, телевизионни приятели, ще се видим отново само след 7 дни. От целият екип на предаването и от мен Миглена Хаджипенчева, довиждане! До тогава. Отбих се механата, ракия да пия и с не да убия. Текла е сиромаше. Наблизо там до мене седна бе сатаната и тихо ми промълви, таква сти е съдбата. Наблизо там до мене седна бе сатаната и тихо ми промълви, власти е съдбата. Работиш навеки, от сутрин до вечер. Ще работиш на други, на други за благата. За тебе сал ще има тегло и сиромашия. А вечер за утеха шишенце с ракия. За тебе сал ще има тегло и сиромашия. А вечер за утеха шишенце с каних сатаната, тъй както е с ругата, да пеем и да пием, мъка да убием. Съдбата с неверба
бъдеще очаква, ще грейне свободата. Ей, тъй, напукна съдбата. Съдбата аз не вярвам, бъдеще очаква, ще грейне свободата. Ей, тъй, напукна съдбата.